минимапа седно. Добре. Тук е големи грамотни. Извинявай, че някой ми пише. Сега излизам от линията в скайпа, нали? То че си извън линия. Не, Не колко дей, съм. няма да се говорим иначе. Да, няма как. Много съжалявам хора, просто ми пишат и ме изнервят, ама се тая. Може да пишете в коментарите как някой път някой като ми пише и не искам да говоря с него, как да го премахна един вид. Да го игнорирам в скайпа. Блокирай го. Не, без да го блокирам, защото някой път ми трябва. Крис, аз не мисля, че намерих място. Ако също тъпа. Да, ко беше Ники Беги? Да. Добре. Да ви се похваля на всички зрители, много клавиатура и мишка и без да искам. Мръднах се. Аз приех ви. Сори брат, мръднах. Нищо. Тей. О, той дърво ма кеф. Ай го изкупаем. Тери да го обръснем. О, сапли от първото дете шупих. Тук ли си, Ники? Да, снимам капки. Нека вземи малко дръвченци, нали? Хора, ако си помислите, че Ники БГ е нещо копирано от знака БГ, се лъжите. Просто самото име Ники БГ има кефи. Аз много не харесвам знака и за кой ме да го купя. Той Никите въобще не го е гледал даже. Крис, както виждам, тук има Оук. Да, знам, купая джангъл, кефът ма стълбите. Не, купай Оук, баям. Те са по-готини, в смисъл за холм. Да се направим един холм за оцеляване. Нека бъде стилен. Какво да бъде? Стилен. Ябълка. Yes, така съм гладен. 3 ябълки. Дай ми едната, не се стискай. Ето и къщи са точно отзади, бе. Трябва по-далече, значи. Да, едно там. Виждам те. Идвам! Пам. Аз купай просто дърветата, Крис. Съжаляваме хора, просто сервера не взима деймидж, малко е тъпичко, ама като се направим резиденции ще взима. Тъй, че пак е оцеляване, нали? Ако прети, където има лава, но няма резиденция, не ви взима хелт. Хем гадно, хем тъпо. Хем яко. Защото вижте сега, като ви прати, нали IP ще го има в описанието на сервера. И там може спокойно да си играете и дивите на креатив. Те не сами ще взимат материалите. Само че и дивите на креатив. Намерих дъски там, Крис. Къде намери дъски, бе? Дъска. Там. В смисъл, тръгни напред. Видяхте, аз на минимапата видям. Те са малко. Нямам потребата за нищо. Те колко са? В смисъл какви са? Дъбови. Оук. Да ви се похваля отново. И хора не ви взима хелт под водата. Какво? Няма да ви взима хелт под водата. Не имидж под водата, примерно, ако стоите като ви свършат болничетата и смятам да ви... Крис, знаеш какво? Напиши направо Warp Survival. Какво нещо? В смисъл? Да отидем на Warp Survival от начало да почнем да се търсим място, а не тук до холма. Добре, чакай да Напиши Warp Survival. Хора, сега ще ви покажа, че не взима деймидж, дори като ти свършат болничетата. Това от една страна е добре, нали? Между другото, Ники даде добра идея, ай на Warp Survival. Ела, чакам да се телепортниш. Не, аз виж се ларпвам там. Не си, не те виждам. Ето. Беше невидим. Не ме види. Всичко тук е с резиденция, хора. Чак. Нищо. Кой го пак слага резиденцията и бе? За какво тогава е Warp Survival? Не. Тук има бая, мама. Вижте какви дървета. Смисъл. Има ли да им... има ли... Това е Олк Мовента. Той има резиденция. Има рейс на тъпите. Те не са ли ги учили, че е неприлично да заключваш подписа си? Да. Тук е гати щупеното. Да бе, гати и руините. Аз мислех, че не ми зареждат чънковете. Гати... Намери ли не ми зареждат чънковете или тук е малко странно?
Така странно е. Деца, ама аз виждаш ли ме, че? Не, ама тука деца, ама аз се бая разбитичко. Извинявайте, че те дали се лартваме, ама просто защото искаме да направим една хубава Майнкрафт поредица, нали, от оцеляване. Иначе няма Да да, ни смисъл близко няма, хора. ще се телепортираме, ама много рядко. Просто искаме на ларп сервер, за да не си мислите, че взимаме нещо от другите ни къщи. Нали,